Мислех, че няма да го доживея този ден, когато един македонски политически деец на Скопие публично заяви, това беше преди месец, и това беше господин Зоран Заев, който го каза, че българския и македонския народ са едно и също нещо. И сега ще подпише договора. В договора има една клауза, която изглежда на пръв поглед безобидна. Но тя, ако се изпълнява, договора първо да се подпише и след това да се изпълнява, както казват някои мои приятели, защото има разлика между подписан договор и изпълнението му. Но ако се изпълнява, това означава край на македонизма и наистина превръщането на Македония в една втора българска държава. Не така. Взривно, но постепенно. Веднага ще ги ядосате. Ще кажат, никъде не го пише това в договора. Пише, че трябва с историята да правим. Да се спрат кражбите на история. Като се спрат кражбите на история, мила моя, какво ще учат македонските деца? Кажи ми. Аз не знам как ще гарантирате обаче, че учебниците по история ще бъдат спазени, ще бъдат написани така както трябва и че това, което вие като ваша мечта сте заложили да се сбъдне, ще се сбъдне всъщност. Да, ще се сбъдне. Ако бъдат написани както трябва, те ще учат българска история. Ще учат до 1944 година, както са споделили 1300 години, че и повече. Нали, всичките гоби на българския народ, победите, поражения и как 1944 година са били принудени от една тоталитарна държава, като комунистическа Югославия, да станат друг народ, различен от българските, от българския. И че това е продължение колко си години, а след време ще учат. Но по време на управлението на премиер Борисов и премиер Зоран Заев беше постигнато на споразумение, което тури началото на процес, който... Току-що ги вкарахте в историята. Поласкани със сигурна съм. Виждаме поклонението по паметника на Самуил. Точно с тези приказки. Знаете ли колко хора съм се опитвал да вкарам в историята? Сеща се, че съм бил приятел с всички президенти, с изключение на един. В началото с него бях имах преди Петър Стоянов. И т.н. им казвам, може да останеш в историята. Дай да почнем действия, с които да подкрепим процеса на ребългаризация, който е започнал в Македония. Никой не даде нито стотинка. И не пожела, дори ми изтъкна мотиви, че не бива да се караме с Запада. Запада за сега е против. Какво направи Борисов обаче? Това е, може би, най-големият ми успех. В неговия стил е хашлашки. Той хвана този за... Погледнете, какво пише там, Самуил, цар на България. Македонският президент идва, т.е. премиер идва и полага венец. Цветяна. Самуил, цар на България. Това като презастраховка, че първо ще подпише договор на 2 август.